Калине! Биляна? Биляна и Калин веднага да излезват отпред. Ти ли завре връзки това успока на автомобила? Познаваме ли се? Ей, хулигани! Ще ви отрежа ръчичките! Много добре знаеш, че не можеш да ме отказваш. Абсурд! Супер тъпо си! Знаеш, какво ще стане са? Ще падат глави! Нали няма да ни изпортите? Честна, пионерска! Влюбен ли си? По-важното е ти дали си влюбена. Прирязвам гърлата и те спасявам. После аз идвам и те целувам. Абе, човек не може да е пред лъженка. Ще се ожениш ли за мен, като пораснем? Нали знаеш, че е сгодена? Не ми пука! Не закачайте детето. Смей ли си или не? Ти пожела да играе на тази игра. Искаш ли? Не! Много яко разказваш. Напиши книга. За какво? За мен.